Автомобил се вряза в пешеходци в центъра на Мелбърн. 19 души бяха ранени, съобщиха световните агенции. Шофьорът беше арестуван, след като белият му джип Сузуки се блъсна в спирка на кабелните трамваи в района на ЖП гарата в Линдър Стрит. Задържан и друг мъж намирал се в автомобила. Причините за инцидента не са известни, предава Associated Press. По данни на местни медии, общо 19 души са получили медицинска помощ на място. Най-малко 12 от тях са били откарани в болница, включително дете в предучилищна възраст, получило сериозни травми на главата. Полицията е взела засилени мерки за сигурност в центъра на града, за да гарантира сигурността на гражданите, съобщава ДПА. По време на вечерния час районът е бил пълен с хора, пазаруващи за Коледа, както и с деца във ваканция. Автомобилът преминал на червен светофар в 16:40 местно време, което е 5:40 по Гринвич, и се врязал в хората, намиращи се на пешеходната пътека. Очевидци заявиха пред местна телевизия, че джипът е ускорил до около 100 км в час, преди да се блъсне в хората. Според един от тях, автомобилът нарочно е завил към най-голямата група на пешеходната пътека. След като блъснал пресичащите, шофьорът ускори отново, добави той. При подобен инцидент в същия район през месец януари автомобил се блъсна в пешеходци край мол, причинявайки смъртта на 6 души. Случаят не беше оценен като свързан с тероризма, но след това на постъпите към обществени пешеходни зони в Мелбърн и други градове на Австралия бяха поставени бетонни блокове.